Здравейте, здравейте, здравейте! Искам днес да си говорим за органичните водорасли. Така, кои са най-старите живи същества на планетата? Ами, водораслите, едноклетъчните водорасли, са най-старите живи същества. Те са известни като храна за мозъка, храна за клетките, подсилване на имунната система. Защо съм решила днес да ви представя, да обърна голямо внимание точно на този продукт? Защото този месец е на промоция 120 капсули плюс 20 безплатни. И за това искам да обърна по-голямо внимание. Чували ли сте за регенерация на мозъка? Аз ще ви обясня малко повече. Тъй като аз съм решила следващия месец ноември да си направя регенерация на мозъка. Какво е това? Тези водорасли, ако се приемат повече,